Gentlemen, good afternoon, and a heartily warm welcome to the Maserati press conference and to the debut of the new Maserati Gran Turismo MC Stradale. Париж тази година Мазерати представи Гран Туризмо MC Stradale. Екстериорът на купето прилича на този, спуснатия по-рано MC Sportline пакет, но окачването е снижено, а купето е по-широко от това при Гран Туризмо S. В предните калънци са се появили отвори за охлаждане, а спойлерът на капака на багажника напомня на спортния трофео Мазерати Гран Туризмо MC. Италианците означава с думата Страдале всеки улекотен вариант. От Мазерати не съобщиха подробности с колко новото купе е по-леко, но се знае, че са премахнати задните седалки и са монтирани по-големи, но по-леки спирачни дискове и улекотени елементи в окачването. Двигателят на Мазерати Гран Туризмо MC Страдале е познат от другите модели на марката – 4,7 литров V8. Тук обаче мощността му е увеличена до 450 конски сили, а максималният въртящ момент до 500 Нм. Затова и ускоряването от 0 до 100 става за 4,6 секунди, с 3 десети по-бързо от варианта Gran Turismo S. Максималната скорост на движение надхвърля 300 км в час. Ah!